Здравейте, казвам се Катерина Йорданова и скоро завърших онлайн курс за маникюр, педикюр и ногтопластика при Таня Ангелова. Изключително съм доволна. Живея с семейството ми в Австрия от близо 2 години. Идеята да завърша и да започна всъщност такъв курс се породи съвсем случайно. Моят съпруг беше този, който ме тласна в тази посока. Аз съм човек, който обичам красивия и поддържан маникюр. И така започнах да го правя вкъщи, да се опитвам да го правя, но за мен беше важно, за мен беше важно да мога правилно, безопасно, чисто и колкото се може повече дълго да издържа. Затова в началото се записах на курс. На друг курс много научих, но пък не можах да мина практическата част поради куп причини. Първото от които е определен график, който аз трябваше да спазя. Като човек, който живее в чужбина, това беше невъзможно. Второто, което беше в друг град от родния ми, трябваше да пътувам доста. А с малки деца и ангажименти, един куп ангажименти, това просто нямаше как да се случи. И така съвсем случайно попаднах на сайта на Таня Ангелова. Connecto.bg. Времето за вас, услугите при нас.